Най-важното, което имаме ние в нашата програма, която е 20 годишната, е пълното възстановяване на железопътния транспорт, за да може да облегчим натоварването в големите градове, същевременно да подобрим транспорта на карго, на стоки и същевременно и на туристи и пътници. Въвеждането на еврото доведе до една идея да се направи автошествие от партия Величие от България с автомобили облепени с стикери, показващи връзката на Европейския съюз и подкрепата на Европейския съюз към Бойко Борисов и Делян Пеевски. Не съм видял и не съм чул някога в Европа да отиват да преговарят с италианската мафия, с Коза Ностра. А в България отиват и питат мафията. Днеска даже ще ръкопляскат и ще кажат: данните, които българската мафия ни даде, са перфектни. Оставка! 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 Връщайки се от Брюксел към България, нашите симпатизанти се срещнаха с най-големия активист във връзка с мерките за ограничаване на движението в Европа, а именно Александър Ерлих от Виена, Австрия, което доведе до идеята да се формира един форум за международните съпротивителни и опозиционни партии да се съберат в община Ветрино на така наречения Демополи форум. Искам да благодаря на всички, че дойдоха и направихме това събитие, защото единственият шанс хората да спечелят е да бъдем обединени и да работим заедно като едно. Над 13 различни опозиционни партии и медии дойдоха да отразят какво се случва в България, да видят сметищата, които са в България и да дадат насоки по какъв начин може всяка една държава да си взаимодейства, да си помага вътре в Европа. Включваме сега на живо Ивелин Михайлов. Господин Михайлов, виждаме се, чуваме се, предполагам също. Да, здравейте. Къде ви откриваме днес? Днес съм в Швейцария.